Всеки път чувам, това няма как да работи по-добре от капсули. За това ще ви покажа разлика. Писнали ви да давате куп пари за капсули и таблетки, които не измиват добре и оставят миризма на химия. И аз бях там. Се чувах едно и също от хората около мен. Кача цяло състояние. Съдовете пак не блестят. А на всичкото отгоре в тях има остатъци от пластмаса и белина. Затова направихме едно решение за всичко. EcoWave съдомиялни кърпички. 3 пъти по-евтини от капсулите. Можеш да ги ползваш навсякъде. В съдомиялната или на ръка. Без белина, без фосфати и без микропластмаса. Чиниите излизат блестящи, без остатъци и с естествена свежест. Независимо дали миеш тенджери, чаши или прибори, EcoWave се разтваря напълно и разбива мазнините и мръсотията. От мръсно към чисто и свежо за секунди. И най-хубавото, в момента има отстъпка на всички оферти в сайта на EcoWave, включително на нашия най-поръчван продукт – съдомиялните кърпички. Натисни бутона, вземи своя пакет и усети разликата още при първото миене. Плати по-малко, мий по-чисто и пази семейството си от микропластмаса.